Има още към 80-100 метра за Тракийското светилище. Ето, от лявата страна на единия бор се виждат нещо като табела. Два кола, които са свързани в горната част. Почти до светилището сме. Има още към 40 метра, сигурно 50. Значи Тракийско светилище Елова могила. Ай, тук пред мен има нещо. Наредени на пирамидка камъни. Може би е имало нещо. Това е може би, не може би, а точно така, най-високата точка. Да, има и табела. Ето е табелата. Елова могила е била на това място. Надморска височина 738 метра. Някакъв камък има изделан и маркиран вътре с кръст. Какви инициали има?